По отношение на вотовете на недоверие, това, което виждаме последните месеци, също показва, че тези партии, които ви изброихте, Величие, Възраждане, Меч, са фалшива опозиция. Защо? Защото един от най-силните инструменти на опозицията винаги е бил вотът на недоверие. Към този инструмент трябва да се подхожда отговорно и сериозно. Не да се внасят всяка седмица на ангро, без мотиви, с една едничка цел да се девалвира този парламентарен инструмент като стойност, като сериозност. Вече не се гледа сериозно, като се чуе, ами той има пореден вод на недоверие внесен. И най-вече математиката ти не излиза като гласове. Ние, като втора политическа сила, подготвяме, в момента разговаряме, много е рано още за детайли, готвим вод на недоверие. В септември месец ще започнем да водим този разговор по-сериозно с другите партии, защото ние подхождаме сериозно към този инструмент.